Извинявайте, може ли да се включа и аз? Това, което ще ни донесе, са инвестиции. Ето вчера, като сте гледали предаването на госпожа Ризова, сте видели това, което аз дадох като пример. Не разбрах. В света в момента действа най-големия световен икономически и финансов проект, който се казва един пояс, един път. Това е проект, който е до някаква степен подобен на плана Маршал след 1945 година. За разлика от плана Маршал, който действа само в Западна Европа и действа 5 години, плана един пояс, един път вече действа 11 години и действа в повече от 60 държави по цял свят. Добре. Включително и в Европа. За съжаление в Европа действа само в Сърбия. И ако влезете в Сърбия, да довърша и ще ви дам думата, извинявайте. Наистина ли? Да. Благодаря ви. Ако влезете Emotional damage! в Сърбия, ще видите, че там сърбите си изградиха тяхната инфраструктура без абсолютно никакво европейско финансиране или с някакви много нищожни средства от предприсъединителните фондове. Сърбия добър пример ли е за вас за развитие сега икономическо? Както беше сравнението между България и Сърбия във вашето детство и както е сега. Сравнявали ли сте? Ходили ли сте в Сърбия скоро? В Белград? В Белград? В столицата, в витрината на Сърбия. Преди 6 месеца минавах. Само, че като минах през Сърбия, защото аз пътувах на път за Унгария, минах през цялото време по магистрали. Да. Сърбия е кръстосана от магистрали. Сърбия приключи своите магистрални проекти. Има една магистрала, не е кръстосана, има една магистрала, втората е към Северна Македония. Не е вярно. И другата е към Загреб. Както стана една, станаха три току-що. Нали беше една? Moments later. 1, 2, 3, 4, 5. Done. Вижте. Една цяла имаме по посока Унгария, точно, но не кръстосана. Не, напротив, имат магистрала, която е от север на юг и от изток на запад. Свързани са както с Близкия изток през България, така и с Южна Европа. Не казвам, че е лоша магистрала тем. Питам ви, дали развитието на Сърбия е добър пример, който може да ни предложите за развитие на България? Сърбите откриват тези дни високоскоростна железница, която ги свързва с Будапеща. 200 км в час. Отново строена с китайски инвестиции. Нашите железници карат със средна скорост 40 км. Така. И на нас това ни се представя за напредък. Вижте, аз затова и не само аз, и хората, които са като мене, затова ние се бунтуваме срещу пропагандата. Защото не можем да приемем да ни се казва на черното бяло и на бялото черно. Вие ни вадите статистики и ни казвате колко е лошо там. Хубаво, ама ние виждаме нещо друго. И същевременно много прилича, като ме питахте детството. В моето детство беше така. На нас пропагандата ни обясняваше, че ние живеем богато, че ние живеем в една страхотна държава, че в Съединените щати бият негрите и умират от глад по улиците. Ама се оказа, че кой ви каза, че живеем в страхотна държава? Сравняваме развитието... Ми каза? Вие ми казвате, че ние сме при богатите. Вие ми казвате, че ние сме богата държава. Не. Сравняваме доходите, средномесечните доходи на европейските държави и средномесечните доходи в Беларус, половината от населението в нашата многострадална държавица живее под прага на бедността. Извинявайте, че повишавам тон. Половината от населението в България живее под прага на бедността. Точно така. Моля ви. Аз ви давам пример с... проявете малко разбиране към тези 50% може ли сега да ме чуете? Които нямат пари, за да живеят нормално. И вие на тези хора им казвате, че ние сме богати. Не им казвам това. Лъжете, господин Костадинов. Не казвам. Казвам, че живеят по-бедно в Молдова, в Беларус, вие им казвате, в Русия, бъдете спокойни, има хора, които живеят по-бедно. Не казвам им, че някой иска да ни заведе при по-бедните, а за да ни изкара от по-богатите. Това ви казвам. Ма ние в момента сме изключително богати. Толкова богати, че 50% от населението не е бедно. Извинявайте, в Русия има по-висок стандарт, в Китай има по-висок стандарт. На кого трябва да вярваме? На статистиката, която е... Проверили сме я. Какво сте проверили? Същата тази статистика, която вчера ни каза... Не. Вчера ни каза, че България има дефлация и живота поевтинява. Газета РУ съобщава и Банки РУ съобщава за 82 000 рубли септември средна брутна заплата в Русия 2024 785 евро. След данъците 575 евро. Вижте, Русия, по-богатата Русия. Само ще ви кажа следното нещо. Понеже аз бях преди 2 месеца в Русия. Цените на хранителните продукти там са 2 пъти по-евтини, отколкото в България. Цената на бензина е 3 пъти по-евтина. Ще внасяте руски продукти да ядем тук? Не, просто ви казвам, че когато казвате цените на заплатите, като казвате какви са заплатите, трябва да казвате и какви са стойностите на храната и какви стойности на енергията. Да не говорим, че там има и в голяма част субсидиране на тока, на газа и така нататък. Може ли малко да сменя фокуса? Господин Костадинов, може ли пауза, за да попитам нещо? Заплатите може да са по-ниски, но и разходите за живот са в пъти по-ниски и затова стандартът е по-висок. Ето за това ви казвам, че тази статистика е стъкмистика и лъжа. Как си представяте, връщам стъпки назад с въпроси, които не успях да задам, защото ми е трудно да прекъсвам двама мъже с така солидни гласове. Как си представяте да бъдем едновременно и в Европейския съюз и в БРИКС, в един съюз, който подкрепя Украйна и един съюз, който държави от който въоръжават Украйна? But now there's been a surprising knock on the BRICS door. France.
President Emmanuel Macron wants a slice of the action. He wants an invite to the upcoming BRICS summit in South Africa in August. И защо, за Бога, какво да правим ние в един съюз, в който има еднолични режими и режими, които въоръжават терористи и спонсорират пожарите в Близкия изток? Говоря за Иран. Как си представяте това? Извинявайте, аз мислех, че говорите за Европейския съюз през цялото време. Защото Европейския съюз помага на една терористична държава, каквато е Израел, да избива едно население, каквото е палестинското население, да напада безнаказано съседни държави. Не, аз през цялото време мисля, че говорите за Европейския съюз и за помощта му за Израел. Защото наистина сте права, нямаме място в такъв съюз, който подкрепя държавен тероризъм и провеждаща геноцид държава. Тогава значи си искате само в БРИКС. Не, излезем от Европейския. Тогава казваме, вижте, ние сме инвестирали толкова много средства в Европейския съюз. На нас толкова много са ни взети. Имаме толкова огромни щети и загуби заради това членство, че докато не си върнем обратно парите, никакво мърдане. Ще си платят за това, че разрушиха българската икономика. Разбирате ли? Тоест никакво мърдане от Европейския съюз. Докато не си върнем парите. Защото само заради това, че ние затворихме предсрочно заради искането на Европейския съюз първи, втори, трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй, имаме 20 милиарда пропуснати ползи от работещите. И последно, 20 милиарда, което е много голямо престъпление. Тезата ви, до тогава ще говорим за референдум, защото не можем да излезем преди да сме си върнали парите. Пък след това... ние говорим за референдум, ние говорим за членство на България в еврозоната за референдум. А за Европейския съюз през цялото време, от години насам, говорим за предоговаряне. Европейския съюз трябва да се върне в това, което беше преди. Икономическа, а не политическа организация. Защото БРИКС не е политическа, а икономическа организация. Вие сравнявате круши с домати. Разбирате ли? Две различни неща. Едното е политическа структура, а другото е икономическа. Сравними неща да БРИКС няма директиви, в Европейския съюз има директиви. В БРИКС няма заповеди, в Европейския съюз има заповеди. И като не ги изпълняваш, те наказват. В БРИКС има ли свободна търговия, споразумения за такива държавите помежду си при облегчени условия? Абсолютно свободно и помежду си с другите държави. При други условия. Етиопия изнася за Китай, се каже. Да, и Китай изнася за Етиопия. Вижте, истината е, че в тази формация в момента... има ли? Да, има фондове, има и банка, както е добре известно. Въпросът е в че тази... Какво работи? Нищо не работи. Дава? Нищо. Въпросът е в че тази... Какво работи? Нищо не работи. Дава? Нищо. Какво работи? Видяхме, че сумата... Банка какво работи? Хора, вие погребахте току-що половината от брутната, от икономиката на света, погребахте сега с един простичък жест. Имаше го примера, сам не знам дали ще го намеря веднага, но става дума за някакви смешни пари, които е дала тая банка. Средният размер на емисията е... 400 милиона евро. Средният размер на емисията е под 400 милиона евро. За сравнение, видяхме, че това е схемата, която България може само да ви питам, получи. Това ли е новия наратив сега? Да обясняваме как БРИКС е една организация на изостаналите, на неразвитите, на слабите икономически държави. Господин Костадинов, аз ви попитах за средната месечна работна заплата в Етиопия и в Индия. Аз ви попитах за разходите в Русия, защото, както се казва, когато казвате какви са доходите, трябва да казвате какви са и разходите. А за Индия същото ли въжи? В Индия не съм ходил, не знам. In Spacewatch now, India becomes the fourth nation to safely land a mission on the moon, joining the ranks of Russia, China, and the United States. The country launched a spacecraft last month, and this morning it landed near the moon's south pole. That's a region that's remained largely unexplored. You can see the excitement there in the control room. Ако можете да ми издиктувате на всяка една държава, не съм се интересувал да видя, но по принцип, колкото са по-ниски доходите, толкова са по-ниски и разходите. Защото ако трябва да ви кажа колко е цената на бензина, примерно да кажем в Русия средно, тя е средно 3 пъти по-ниска от тази в България. Само за Индия ще ви кажа, че нещата изглеждат добре в сериалите, които пускаме понякога. Аз не гледам сериали, защото не гледам и телевизия, но това е друг въпрос. Понеже си говорихме за БРИКС, когато една организация иска да се развива, тя има пропускливи граници. Тя настоява за свободна търговия. Така, на времето Великобритания, после Съединените американски щати изградиха своите търговски и икономически империи. Защото те експанзират. Защото като имаш какво да изнасяш и когато не се страхуваш от конкуренция, ти искаш свободна търговия. В момента, в който ние започнем, ние като държава, членка на Европейския съюз, започнем да изграждаме стени и казваме, не, няма да внасяме, тогава това означава, че ние се притесняваме. На времето така стагнира и умря плановата икономика в Съветския блок. С стени, с защитни мита и така нататък и така нататък. Този модел не работи. Запомнете ми думите.
И пак ще си говорим след години. Може да не е след 10, може да е само след 2-3 години. Европейския съюз по този път, по който е тръгнал, умира. И тъй като това сега е голяма тема, за трансформацията, така е. И сега, понеже разликата между политиците и държавниците е в това, че политиците гледат до края на изборите, а държавниците гледат до края на десетилетието и в следващите поколения, аз като държавник съм длъжен да гледам напред във времето. И това, което виждам, и статистиките, и данните, и съответни тенденции в световната икономика, в световната политика показват, че света се променя в момента. България за пореден път на грешната страна на историята. Имаме шанс да променим това нещо на 27 октомври с бюлетина 12 за Възраждане. Това е. Ако мислим, че политик е този, който се появява по телевизора, защото е председател на политическа партия или е депутат, това въобще не е така. Политик е този, който трябва да мисли за това как да изглежда държавата, народа, града, селото, въобще всичко, обществото като цяло в следващите, примерно да кажем, 12 месеца, 4 години един мандат, 10 години десетилетия, 25 години едно поколение, 50 години половин век напред. Да начертая план, дори да изглежда фантастичен и да тръгва да го гони.